Това предаване ще припомня основните принципи на икономиката. Ще предупреждава до какво може да доведе тяхното пренебрегване. Ще изважда на показ основните икономически заблуди. Ще разкрива дългосрочните резултати от всяко икономическо действие или политическа програма и техните последици за цялото общество. Защото икономиката лично ни засяга. Вие гледате телевизия България On Air и слушате радио България On Air. Аз съм Калин Манолов. Дами и господа, добър вечер. Започва предаването за макроикономика видимо и невидимо. Към 2020 година България трябва да бъде държава с конкурентоспособна икономика, която осигурява условия за пълноценна социална, творческа и професионална реализация на личността чрез интелигентен, устойчив, приобщаващ и териториално балансиран икономически растеж. Това пише в Националната програма за развитие България 2020, приета в самия край на изтеклата година от Министерския съвет. Документът мина почти незабелязан от медиите, вероятно защото са го сметнали за поредния откъснат от действителността документ, който администрацията изработва по европейско задължение. Не го коментираха много и политиците, включително тези от управляващата партия, вероятно пък така вторачени в предварителните избори в края на този месец, които са наречени национален референдум за ядрената енергетика. А трябва да му се обърне внимание, защото Националната програма за развитие е рамков дългосрочен документ, който определя общите стратегически цели на националните политики до 2020 година за всички сектори на държавното управление. Той осигурява и рамката, в която ще бъдат определени приоритетите за инвестиране на публичните средства, национални и европейски, както и мобилизирането на частно и друг вид финансиране. Националната рамкова програма има 8 приоритета, от които особено ни интересува третия – постигане на устойчиво интегрирано регионално развитие и използване на местния потенциал. Темата за големите градове като двигател за икономическото развитие и конкурентоспособността на регионите в Европа е все повече в фокуса на европейските политики. Затова и програмата 2020 предвижда чрез 2 милиарда и 400 милиона евро от фондовете на Европейския съюз и собствени инвестиции да започне възстановяване и подем на по-голямата част от българските градове. Това включва изграждане на икономически центрове, подобряване на градската, здравната и социалната инфраструктура, изграждането на нови пътища, болница, училища и други. Общо 52 български града са определени да бъдат двигатели на икономическото развитие на регионите. В тях живее 75% от населението на страната. За да се превърнат тези градове в локомотиви на икономическото развитие, всеки от тях ще разработва най-малко 3 зони за развитие. Първата зона е така наречените социални инвестиции, където има маргинализирани групи и живее социално слабо население, инфраструктурата е лоша. Втората зона е за икономическо развитие, в която частният бизнес да може да работи, да осигури заетост и разкрие нови работни места. Третата зона е за предоставяне на публични услуги. Това са градските центрове, където са фокусирани сградите на общински, областни или децентрализирани структури на централната администрация. И така днес ще се концентрираме върху втората зона от третия приоритет на Националната рамкова програма за развитие на България до 2020 година. И понеже не сме чиновници, темата ни ще звучи така. Как да подобрим бизнес климата в общините? Какво разбираме под бизнес климат, сега ще обясним в следващото видео. През цялата 2012-та общият показател на бизнес климата в България, разработван от Националния статистически институт, като цяло вървеше надолу поради по-неблагоприятния бизнес климат във всички наблюдавани отрасли – промишленост, строителство, търговия на дребно и услуги. Най-устойчиво неблагоприятен бе съставният показател бизнес климат в промишлеността поради резервираните оценки и очаквания на менеджерите за бизнес състоянието на предприятията. Малко повече оптимизъм имаше в сферата на строителството и търговията на дребно. През декември 2012 година съставният показател бизнес климат в строителството се покачи с 3,6 пункта, главно поради по-оптимистичните очаквания на строителните предприемачи за бизнес състоянието на предприятията през следващите 6 месеца, а показателят бизнес климат в търговията на дребно нарасна с 6,4 пункта. В сектора на услугите обаче имаше понижение с 5,9 пункта. Показателят бизнес климат е средна геометрия
симетрична на балансите на оценките за настоящата и за очакваната бизнес ситуация в предприятията през следващите 6 месеца. Той е претеглена средна аритметична величина на бизнес климата в промишлеността, строителството, търговията на дребно и сектора на услугите. Анкетите се провеждат от Националния статистически институт и възможностите за отговори са представени в тристепенна категорийна скала от типа увеличение, без промяна, намаление или наднормално, нормално, поднормално. Но ако оценката на бизнес климата на Държавният статистически институт е променлива според над 3/4 от 521-та анкетирани в края на миналата година членове на Стопанската камера, икономическият климат у нас през последните 12 месеца устойчиво се е влошил. Почти половината от фирмите преценяват, че спрямо миналата година фирмата им е влошила състоянието си. Подобрили са се едва 16% от предприятията. Почти същото е положението с обема на производство. Отново близо половината фирми са свили продукцията си. Още по-голям брой търговци са намалили продажбите – 61%. Само 16% продават повече в сравнение с 2011. 44% от фирмите са свили персонала си до минимум още през 2011 година. Тази година 47% са имали съкращения. На този неблагоприятен фон съдействието на общините на бизнеса е двойно по-необходимо. За целта обаче кметове, съветници и администрация трябва да осъзнаят, че местното икономическо развитие и особено привличането на инвестиции също е бизнес, и то специфичен. Този бизнес изисква политическа воля, усвояване на нови знания, умения и изграждане на капацитет на местно ниво. В една пазарна икономика и особено по време на криза местните власти от пасивни наблюдатели трябва да се превърнат в активни инициатори на диалог със съществуващия на територията им бизнес. Те трябва да водят агресивна политика за привличане на инвестиции, адекватно да реагират на нуждите на бизнеса в региона, за което е необходимо добре да познават нуждите и намеренията на местните фирми. Добре общинските администрации да организират и постоянни канали за бизнес информация, на базата на тесни контакти с ключови фигури от бизнес средите. Една загрижена за интересите си община би трябвало и да популяризира ключовите фирми, работещи в нея, да им предлага целеви, съобразени с техния бизнес профил възможности. Местният бизнес трябва да бъде въвлечен в подготовката на работна ръка. Публично-частните партньорства за изграждане на инфраструктура, бизнес гради, индустриални паркове от изключения трябва да се превърнат в правило. Докато това не се случи, ще продължаваме да сме най-бедната и нещастна страна в Европейския съюз. Гледате Видимо и невидимо. За разговор по днешната ни тема как да подобрим бизнес климата в общините съм поканил Стефан Цанков, заместник кмет на община Марица и доцент Емилия Ченгелова, ключов експерт социолог в Асоциацията на индустриалния капитал България. Здравейте, господин Цанков. Здравейте. Доцент Ченгелова. Вие сте един от малкото кметове и заместни кметове, които участват по принцип в предавания, господин Цанков, и аз държа да кажа, че имате една уникална квалификация, която събира в себе си много компетентности, особено полезни за разговор като този. Само да кажа, че сте учили публична администрация в Будапеща, имате магистратура по икономическа евроинтеграция от Брюксел, докторант сте по управление на преки чуждестранни инвестиции в Източна Европа, специализирате сравнителни икономически анализ в Джорджтаун Юниверсити, работили сте и в Европейския парламент. Как човек с такава завидна биография се озовава в местната власт и то на общинско ниво? За мен е голямо предизвикателство всичко, което дълги години съм изучавал и развивал в моя докторат, да го приложа на практика, и за радост то работи. Това показват първите резултати. За мен е голям шанс като докторант да проверя всичко, което съм изследвал през годините, и има голямо удовлетворение от това, че резултатите наистина са обнадеждаващи. Каква тема ви е доктората? Управление на преки чуждестранни инвестиции в Източна Европа и влиянието им върху трудовия пазар. Така, община Марица е близо до Пловдив. Тя не е част от града, но това е индустриалната зона, нали? Така? Северната част. Да, и няколко села, вероятно. 19 села. Така. И как се развива тази община? Какви са ви така основните нужди и проблеми? Вписвате ли се в тази национална стратегия, за която започнахме да говорим? Общината има традиции в привличането на инвестиции. Ние сме на първо място в България по привличане инвестиции на глава от населението, с приблизително 5% от всички инвестиции на зелено, които са последните години привлякла България.
Нашата основна задача е да запазим темпото и да го доразвием от преди кризата с мерки, които пряко влияят върху ежедневието на бизнеса. Вече не е толкова лесно, като преди 5-6 години привличането на инвестиции, така че сега е необходимо наистина радикална промяна в начина на работа на... Вие всъщност с такава квалификация не може да не си давате сметка, че самото привличане на инвестиции е бизнес и то да. Доста труден бизнес. Определено. Определено. Това как е едно... го правите? По-активни ли сте отколкото така в нормална ситуация заради кризата и по-активни ли сте от в сравнение с самия бизнес, например? Вие ли сте водещата така страна, която предлага и услуги, и инициативи, опитва се да намира контрагенти? Залагаме много иновативни мерки, които са проверени, че работят. А също и такива, които са до някъде експериментални. Те са много добре приети от бизнеса и това до някъде запазва и нивото на инвестиции в общината. Самия факт, че миналата година бяхме наградени за община, предоставяща най-благоприятни условия за бизнес в региона, беше потвърждение, че темпото го запазваме и се надяваме да го доразвием през идните години. Това е хубаво, което казвате като успехи и благоприятни тенденции, но и разбира се ще акцентираме преди всичко върху проблемите и то не само при вас, а така в общините по принцип. В България сега да включим доцент Ченгелов в нашия разговор. Вие представлявате една работодателска асоциация, правите много изследвания и за тях и от тяхно име. Какво е общото ви впечатление за бизнес активността на самите общини, т.е. за тяхната и възможност и желание да привличат бизнеса, да му осигуряват добри условия за работа? Ами аз трябва да кажа, че ситуацията по общини е много различна. Радвам се, че тук в студиото има човек, който от активните, дори аз самата сега разбирам, че вие сте общината първенец в привличане на инвестиции. Картината е много различна и много индивидуална. Ако вземем една Северо-Западна България, там от години, 10-15 години се изляха купища пари. Можем да ги пресметнем по всички предприсъединителни фондове, след това по структурните фондове и сега последно чета анализи. Пак Северо-Западна България си остава печално северо-западнала, както се шегуват хората. Задаваме си въпроса защо и стигаме до няколко ключови проблема. Липса на местна инициатива. И като казвам липса на местна инициатива, тя е по два пътя. От една страна, няма население в трудоспособна възраст, имат проблеми демографски, хората са избягали към големите градове, но проблемът е и такъв, че тези хора, които са останали, продължават някак да чакат общината и държавата. Забележете да направи нещо за тях. Нашите изследвания показват много интересно нещо. Една силна патерналистична нагласа в хората все още толкова години след прехода. Остава въпрос да ми се дава свобода в частна инициатива. Често пъти ние сме свидетели на критики за това, че държавата не либерализира климата и стяга работодателя. Но дойде ли време да се развива общината, общо взето нагласата е една. Държавата трябва да направи нещо. Така че ето ние се оказваме в една ситуация, когато 2012-2013 година може би около една трета от общините в България са в ситуация, когато чакат и разчитат изключително на инициатива отвън. Нещо, което да бъде привнесено, да им се даде на готово и те да започнат да го правят. Държавата чрез финансиране от европейски фондове? Да, чрез държавните трансфери, които се правят. Там основният плач, знаете, по линия на това, че бюджета никога не стига, парите са малко и омагьосаният кръг е, че когато си малка и неконкурентна община, когато нямаш работеща икономика, тогава не можеш да имаш една добра приходна част в бюджета на общината, като се съчетае и с малкия брой население. Та община, априори, има шанса да получи много малко пари. И тя в никакъв случай не е конкурентна. И бизнесът не отива и там, да, най-вероятно. Вижте как всичко е вързано. Да. Когато общината има работещи предприятия, тези предприятия дават заетост на хората. Съответно, общината събира повече данъци, такси и всякакъв вид. Това са вашите източници за самофинансиране. Създава се възможност за някаква бизнес активност. Това се връща на общината многократно
като тая община в лицето на държавата стои стабилна, тя е устойчива и държавата вече по механизмите, които си изработила, отделя по-големи средства и така се оказва, че едни общини ще са си вечно в дъното, а други ще имат по-голям шанс. Има ли такова отношение като към отличници, изоставащи в училище от страна държавата към общините, господин Цанков? Аз бих казал, че основният проблем е не даването на пари, а даването на свобода и стимулирането на конкуренцията. Това е основният проблем при нас. Инициативните общини нямат възможност за наистина различна политика. Законовата рамка, в която работим за данъчното облагане, стимулиране на инвестициите, изграждане на инфраструктурата, е така силно канализирана и изключително малко е възможността за, да кажа, творчество от администрацията. А поне това, което сте привлекли като инвестиции, каква част остава при вас? Каква част се преразпределя чрез държавния бюджет на всички после? Какви пари разполагате от тия, които изкарате, да го кажем така най-просто? Това, което е постъпление в общинския бюджет, то е за общински нужди. Разбира се, фирмите плащат и централни данъци. Те отиват в централния бюджет, но ние разполагаме с това, което изцяло може да съберем. Разполагаме, но веднага ви давам един пример. Ние искаме да привлечем големи транспортни компании, които да регистрират клон със своите транспортни средства на територията на община Марица. Защо трябва да има долна граница на данъка върху превозни средства? Ако данъка на един камион е 400 лева, ние искаме да го направим 2 лева. И да привлечем 50 хиляди камиона. Как ще излезе сметката? Само от оборота? Ще излезе, но съжаление ние не можем да го направим, защото имаме долна граница на данъка. Да. Кого ощетява тази долна граница? Данъка от МПС, от моторни превозни средства, той се потребява само от самата община. Ние можем да ощетим само себе си. Да. Никой друг. Но ние искаме да направим тази стъпка, да кажем, да аутсорснат своя автопарк големите компании, но не може да го направим, защото имаме законово ограничение. Да. Ние не може по този конкретен параметър да си конкурираме с другите общини. Така, навлизаме с летящ старт в проблемите на общините, но преди това да питам и доцент Ченгелова като представител на работодателска организация. Тежкото положение на фирмите по принцип в така ситуация на криза, намаляването на обема на тяхното производство, усилването на продукцията и така нататък, влияят ли върху техните възможности и желания да си партнират с общините? Да, то е така да се каже, въпросът е ясен. Очевидно, че там, където имаме експортно ориентирани предприятия, по-големи предприятия, тези, които не зависят изцяло от вътрешно потребление, те остават относително по-незасегнати от кризата и от цялата тази ситуация. И така се оказа, че общините, в които сме имали по-стабилни предприятия, фирми, през 10-те години назад и да кажем последните 4-5, те остават успяват да се задържат на повърхността и те са с относително най-стабилни приходни части. Другите фирми, които са разчитали на поръчки и на вътрешно потребление най-вече, те по нашите наблюдения просто загиват през последните 2-3 години и няма начин. А само последните 3-4 месеци по наши данни и по данни на други работодатели около 2000 фирми са фалирали. 300 000 работни места закрити, такива цифри се размятат в пространството. Това говори, че процесите са много динамични и бурни. И сега аз нещо друго искам да ви кажа, което при нашите изследвания ни прави впечатление. Когато разговаряме с местните бизнесмени, с работодатели от различен ранг, обикновено техните оплаквания са, че общината не ги чува и че не им осигурява, казвам накратко, благоприятни условия за бизнес. Каквото бизнес, и да значи климата, това. Ние започвам да дълбаем в тази ситуация и стигаме обикновено някъде. Тези бизнес условия се разбират директно, като физическата среда, транспортна инфраструктура, някъде трябва газифициране, то няма и затова не идват инвеститори, някъде има проблеми с социалната инфраструктура. Но като цяло, моето усещане е, че няма чуваемост в повечето общини и липса на диалог между община
и бизнес. Ще ви кажа, имали сме много случаи, пътуваме по страната, отиваме на някои обществени форуми и за пръв път на форума запознаваме местния бизнесмен, който счита себе си за голям бизнесмен, с общината. Започва се разговор, излагат се купища проблеми. Задаваме логичния въпрос. Има ли се срещи? Защо не си ги кажете? Вие сте през една улица, там са един площад и улици, малките общини. И те казват, ами знаете ли колко е трудно? Не е трудно. Трудно ли е да се стигне до вас, господин Цанков? Изобщо като администрация, не само лично до вас? Разбира се, че не. Знаете, войни са избухвали заради лоша комуникация, да, липса на информация. Да. Така че съществува определено този проблем на много места. Заради това ние стартираме и проект с така наречените key акаунти или лични консултанти на всяка компания, която работи на територията на нашата община. Независимо колко е голяма? Или над 10 работни места. Да. Това по ОПК ли е? По административен капацитет? Не, това си е наш общински проект. Да. Самофинансиран от нас. По този начин, това е бизнес подход, който всички фирми са свикнали по този начин да работят. Дали мобилния оператор или пък топофикационното дружество, по същия начин работим и ние. Когато има проблем, той се обажда на своя консултант, отива на място, консултанта подготвя, решава проблема. Естествено, вратата на кмета, моята врата е на колегите, винаги е отворена, ако те искат лично да разговарят с нас. Всъщност, може би вие не сте най-подходящият човек за такъв въпрос, след като такива успехи има вашата община. Да, те определено са другия пример, да, за добър вие диалог. Вие сте добрия пример, да, все пак. За съжаление, не мога да говоря от името на всички общини. Опитваме се да сме водещи и да прилагаме опит, който е за първи път в България. Много съседни нам общини, колеги започват да работят по същия начин, но всичко е измислено. Коя е иновацията, с която най-много се гордеете? Какво е това, което всъщност уникално сте направили и ви имитират, и ви подражават колегите? Това, което не може да направим. Това е предизвикателство за нас. Щом сме го направили, щом бизнесът е доволен, това е добре. Но има множество проекти, действия, които сме на една крачка от тях да направим. Но винаги нещо ни спира. Законови ограничения, лоша комуникация, както казахте. Всичко това в крайна сметка е проблем за бизнес. Като изключим лошата комуникация, която очевидно не навсякъде е толкова лоша, доцент Чингелова, кой е основният така икономически проблем, с който се сблъскат фирмите, които искат да работят с някоя община по някакъв съвместен проект? Или просто да развият бизнеса там? Те са различни в различните общини, но да речем, че след голямата трансформация на собствеността, в една голяма част от общините, структурообразуващите предприятия, тези, които даваха заетост на общините, бяха разрушени. Имаме цели такива примери, които от 10 много ефикасно работещи предприятия, останало едно или 0,5. Разбирайте, разбило се на три малки фирми и те са неефикасни. Значи общината в един момент се оказва ситуация, когато има разрушена инфраструктура от гледна точка на промишлеността, но не е изградила и не е намерила своето икономическо място. И сега, когато изследваме общините, установяваме, че повечето от малките общини обикновено идентифицират един отрасъл, в него се фокусират усилията и мисля, че това е правилно. Примерно, според природните дадености, традициите в дадената община, решава се, че ще се развива туризъм. Добре, обаче това е една мода, която не върви навсякъде. Виждам я сега в Националната програма за развитие България 2020. Той е един от подприоритетите. Да. Какво е впечатлението от тази програма? Ами тя е много амбициозна и най-вече тя е абсолютно в тон на стратегията Европа 2020. И естествено, че ние сме транспонирали всички приоритети, които Европа е заложила. Тя е, казано с една дума, всеобхватна, изчерпателна и е добър пример за един цялостен, би казал, холистичен управленски подход. Сега дали е изпълнима, зависи от това какви програми ще се напишат на основа на тези прекрасни пожелания. Много красиво разписано и, така да се каже, грамотно. Ние, българите, сме царе да пишем ако стратегии. Ако сте чели тази стратегия, господин Цанков, вашата обща оценка?
Това е един пожелателен документ, който трябва да бъде облечен с конкретни действия, конкретни действия, програми, които ние да можем да работим. Добрите идеи, ако не се приложат... Ние цитирахме един от приоритетите и всъщност около него въртим и този наш разговор. Предполагам, че между другото не се случва за първи път. Такива документи периодично се пишат, дали заради ангажименти към Европейски съюз, дали заради някакви национални цели. Впечатлението ви досега от присъствието ви в общинската администрация, каква част от тях се изпълнява? Разбира се, има елемент на формализъм. В стратегиите дава се задание, трябва да подготвите до еди какъв си срок стратегия, тя пък да се включи в областна, тя пък в национална. Според мен липсва елемента на мотивация. Липсва елемента на обясняването защо това правим и какво то ще доведе. Кой трябва да го обясни? Този, който е писал програма. Отгоре надолу. Да. А вие да изпълните. Аз в тази връзка имам въпрос, понеже мисля, че основният така фокус на цялата програма за развитие, че трябва да се подобри процеса на планиране, то стратегическо и след това умението на общините да си разписват действията за изпълнение на тези приоритети. Имам някаква представа как се правят общински планове и знам, че там където бизнес, неправителствения сектор, активно гражданско население общува с общината по-плътно, там действително, те успяват да си уловят истинските проблеми и ги разписват като конкретни управленски действия. След това си предприемат нужните действия, намират се проекти. Имат много пари в оперативните програми, да си го кажем направо. И аз понякога път, като се оплакват кметовете, нищо не можем да направим. Не им вярвам, защото има много други така, примери, в които се вижда, че може. За пари да видим сега рекламите в Видимо и Невидимо и след това продължаваме разговора с Стефан Цанков и Емилия Чингелова. Как да подобрим бизнес климата в общините е темата на днешното ни предаване. Гости в студиото са заместник кмета на община Марица Стефан Цанков и доцент Емилия Ченгелова, експерт социолог към Асоциацията на индустриалния капитал. Предкъснахме на най-интересното място. Сега вие трябва да кажете, преди да включим Красимир Лаков в разговора, как тези пари, които един популярен герой от роман казва, че се въргалят по улицата, вие ги намирате и ги взимате и ги оползотворявате. Основно работа по оперативните програми, но пак има несъответствие в нуждите и също и възможности за финансиране. Най-тежкият проблем за нас какъв е? Ние имаме индустриални зони, които съвсем нормално е общината да изгради инфраструктурата в тези индустриални зони. Все пак тя е общинска. Mm-hmm. По нито една оперативна програма ние не можем да изградим инфраструктура в индустриална зона. Какво се получава на практика? Какъв смисъл не може? Няма финансиране. Така. Инвеститорите изграждат своите предприятия. Естествено, до тяхния логистичен център или завод с 500 човека не могат по черен път да стигнат. Съответно, изграждат и път, но този път е незаконен търг, като е върху общински терен. Mm-hmm. Да. Ние пък не можем да го актуваме като общински път, тъй като не сте го строили. Не сме го строили ние. Реално. И когато дойде и попита някой кой го е построил този път, всеки дига ръце. Съответно, поради проблеми с ДДС, инвеститора примълчава, че той го е построил. Ние не можем да го актуваме, съответно не можем да приложим снегопочистване, общо почистване, осветление, всички останали мероприятия, свързани с инфраструктурата. Това е един много сериозен проблем. Какво се случва, как една община подкрепя индустриалните зони? След като ние не можем да направим инфраструктурата вътре. Да, много при условие, че един проект цялостен заедно с инфраструктурата, около 40-50% са разходите за инфраструктура. Газ, електричество, път. И точно там ние трябва да се намесим, ние не можем да го направим. Така, сега добавяме стойност в разговора с колегата Красимир Лаков по темата, разбира се, и с въпроси към гостите, и с него и мнение. Здравей, Краси! Здравей, Калине! Слушам много внимателно това, което говорите в студиото, но всъщност
това, което се каза от твоите гости, само задълбочи моето впечатление, че всеки говори за бизнес климата, това, което за нея е в негов интерес. Да, може би пък това е и нормално, разбира се, но поначало категория бизнес климат или оценка за бизнес климата е много относителна, бих казал, и за да не съм голословен, ето ще ви дам този пример. Преди няколко месеца, по-точно преди два месеца, Европейската асоциация на търговско-промишлените палати обяви, че България взема първо място в Европа по състояние на бизнес климата за 2012 година. Повтарям, ако това не сте го разбрали, те са определили България като страната с най-добър бизнес климат в цяла Европа. Ако продължим по-нататъка и видим, например, индексите за бизнес климата, които ежемесечно националния статистически... Аз тях преди всичко имах предвид, защото все пак те са легитимните. Те са доста негативни и така показват някаква песимистична настройка на българския бизнес. Продължавам нататък и разходката и преди около два месеца едно изследване, което е доста авторитетно на Световната банка, наречено Doing Business, направо заяви, че бизнес средата в България, т.е. бизнес средата прави България аутсайдер по отношение на инвестициите. Казвам всичко това, не разбира се, за да омаловажавам многото изследвания за определяне на бизнес климата, а за да подчертая, че те се правят най-често на базата на субективни усещания на ограничен брой шефове на фирми, чието мнение се предопределя от конкретното състояние на тези фирми. Все пак такива анализи могат да бъдат и полезни. И това е в същото време и въпрос към доцент Шенгелова. Да. Ако твоите гости кажат нещо по това, от тези изследвания, за които говорих, аз извадих 5 или 6 основни проблеми пред българските фирми и на общинско равнище, и на национално равнище. Например, първо, най-големия проблем според фирмите е междуфирмената задлъжнялост. 90% от фирмите имат проблеми с изплащане на някакви дължими суми. Включително и от държавата. Всяка четвърта фирма чака някакви пари от държавата. Да. Второ, промяната в условията за получаване на финансиране по оперативните програми на Европейския съюз. Всъщност се оказа, че тези, които имат най-голяма нужда от такива пари, не могат да ги получат. Средните и малките фирми. Затрудненията до тях всъщност са уникални и те не могат да стигнат до тези пари по една или друга причина. Администрацията, там е кмета на община Марица. Администрацията продължава да е един от най-големите бичове за... На следващите избори ще стане кмет, сега е само заместник. Така. Добре, аз му пожелавам да стане, защото очевидно умен млад човек. Нестабилност на правната система. Друг проблем пред фирми. Проблем на съдебна система. И нещо, което последните години се получава и става все по-явно. Недостиг на високо квалифицирани и образовани кадри. Ето само тези проблеми да говорим, те дават някаква картина на бизнес климата в България. Да, прекрасно така подаваш два кръга въпроси към двамата ни гости. Господин Цанко ще го помоля да продължи с списъка на проблемите от общинска гледна точка. А вас, доцент Ченгелова, споменахте ми, че имате едно интересно изследване, което може да бъде и полезно в контекста на нашия разговор. Нещо, което аз между другото не съм чувал да се прави. Не знам има ли го този показател за развитие на общините, за който ми споменахте, или те първа ще се изработва. Да. Да почнем с вас. Има много различни изследвания. Това, което колегата цитира, това са субективните оценки на бизнес. Включително вашето членове правят такива субективни оценки. Да. И обикновено с едни скали, които сме си изработили по въпроса, ние събираме мнение. Това са основните проблеми. А после потвърждавам. Верифицирате ли достоверността на тия оценки, които получават? Имаме си начини, за да ги верифицираме и има си обективни критерии и показатели, чрез които се верифицира. Например, за това доколко е тежко да правиш бизнес при това административно обслужване, има един много точен и конкретен показател. Колко дни ти отнема, за да регистрираш фирма? Колко дни тичаш месечно, за да си даваш данъците и таксите? Колко години, казвам, са необходими, когато фирмата е фалирала и трябва да я закриеш? Да, 2-3. Тук по всички бизнес изследвания ние сме в дъното, защото при нас е плачевно дълъг този срок. Една Естония с електронното си правителство се прави за 5 до 12 дни. При нас е над 100 дни. Може ли да се прогнозира потенциала за развитие на една община? Сега да се върнем за потенциал на развитие. Обикновено това
не се прави от тези изследвания, а може. Държа в ръцете си една публикация, изследователски екип от Института по социология. Ето ще я покажа на камерата. Държа да я покажа, ще ви кажа защо това е една, може би единствена академична публикация, правена тъкмо с идеята да се намери механизъм и някакъв общ индикатор. Понеже много бледо заглавието общините в България, потенциал за развитие. Това е един колектив от бившия Институт по социология при БАН, Станка Добрева и Веска Живкова, две дами, много устойчиви радетели за заучаване на българската икономика. Любопитна подробност е, че изследването е финансирано 2002 година, когато Симеон Дянков беше експерт в Световна банка и той е подписал точно парите за това изследване. Сега се сетихме, когато дойде време да се търсят. След 10 години какво се е случило с това изследване? Изследването стига до изработването на общ интегративен показател. В него са включени 7 съставни индикатора. Единия отчита селищната инфраструктура, пътната инфраструктура, икономическо състояние, демографска структура, човешки потенциал, социалната инфраструктура. И на базата на всичките тези показатели се дава една обща оценка за това, всяка община какъв потенциал за развитие има. 200 общини са били изследвани. На мен беше любопитно, че точно София, Пловдив и Варна не са включени, но тогава такова е било решението на изследователски екип. Между другото, водещ изследовател е американска изследователка от Американския институт в Вашингтон. И те решават, че София е много нетипична агломерация, която ще изкриви картината. Обаче, оказва се, че общините в България могат да се разделят ясно на 5 групи. Едните, така да се каже, с най-добър климат, защото там всичко е по най-високите стойности. Те имат и благоприятна демографска структура, и добри дадености, и административните екипи са добри, и сравнително запазена промишлена инфраструктура. Разбирате, поне 5-6 водещи предприятия. Много интересно това изследване. Само ми кажете, тъй като нямаме време много да се дълбочаваме върху него. Този показател, този индикатор изработен ли е, прилага ли се, класират ли се общини или все още е на... Той е изработен и тук в края на книгата има дори изработени 7-8 таблици и графики, в които всички тези общини са подредени. Защото аз не съм чувал това да се прави, смисъл. Той е направено веднъж, 2008 година, общините са класифицирани и за съжаление не, защото пак познайте, няма кой да финансира цялото това занятие. Иначе Националното сдружение на общини в Република България запознато с тази публикация. Те знаят, че има такъв критерий и то би могло да започне да се прилага. Да. Като тук идеята е да се събира ежегодно актуална информация по ключови показатели от всички общини и може винаги да имаме една актуална карта на потенциал на развитие. Аз лобирам община Марица да е в челната тройка. Вие присъствате тук и сте с един от средните към добрите индекси, мога да кажа. Така, господин Цанков, да продължим с проблемите от ваша гледна точка. Със сигурност това, което изреди Краси Лаков, предполагам аз поне, че ви е проблем, но какво друго съвсем конкретно имате да решавате? Както казах, като хора, които силно вярваме в конкуренцията, искаме да имаме възможност да си конкурираме с другите общини, да няма долна граница на данъците, да може да слизаме до тази, която ние преценим, че можем. Данъчна конкуренция. Точна, пълна данъчна конкуренция надолу. Всички имат полза от тази данъчна. Кой закон трябва да се промени, за да се случи това? Няколко са законите, това е технически въпрос, но никой няма да бъде ощетен. Ако една община може да си направи сметката, може добре да промотира своите предимства в данъчното облагане, тя може да бъде печеливша. Добре, като радетел на конкуренцията, което е прекрасно, не много често за общински власти, между другото, вероятно трябва да искате да се конкурирате и на пазара на труда, например. Абсолютно. Там имаме един сериозен проблем. Програмите за обучение на персонал са тромави и инвеститорите ги избягват. Кой има интерес да бъдат наети местни хора от общината? Общината има и такъв интерес. Ние не можем да организираме никакво обучение за конкретен инвеститор. Това е наш проект, който, за съжаление, трябва да го финансираме със собствени средства. Идва инвеститор, започва
закупува земя. До момента, в който отвори ново предприятие, минава приблизително около година и половина, максимум до две, със строителство. И после почва да търси работници и не намира. И почва да търси работници. Ние искаме през този период за неговата поточна линия, за неговите машини, в неговата фабрика в Англия, примерно, конкретен пример, ние да поемем инициативата да обучим 50 човека конкретно за това производство. А можете, не можете, така? Не може по оперативни програми ние да обучаваме персонал за конкретно производство, mm-hmm. което е много жалко. Съответно, инвеститорът отваря своето производство, има проблеми с обучен персонал, транспортира работници от много далече, увеличава му със себестойността. Това е проблем, който... Можете ли поне да посредничите между такива нови инвеститори и съществуващите бизнес... Това го правим със сигурност, тъй като, така, добре знаем от теорията, спиловър ефекта на местни доставчици, който може 4 до 5 пъти да увеличи заетостта, отколкото в самото предприятие. Изграждаме и постоянно апдейтваме база данни с местни доставчици, и когато дойде чуш инвеститор, естествено, нормално е той първо да комуникира с общината. И когато му трябва фирма за климатизация, когато му трябва фирма за строителство, ние първо предлагаме местните фирми, които предполагаме... малко изкривяване на конкуренцията. Всъщност той може да си ние намери... сме длъжни да промотираме нашия бизнес. Да. По-добре фирма от района да построи определена инсталация с хора, които живеят в района, отколкото да дойде фирма от... Те стига да даде добра оферта. Разбира се. Краси, на фона на досега казаното след твоето първоначално мнение? Ами, първото, което като слушам разговора ми идва на ум е, че добре в общината мислят да намалят още повече данъците, защото макар България да е страната с едно от най-низките, вероятно и най-низко данъчно бреме в Европейския съюз, фирмите от своя страна имат усещането, че това е доста високо и сериозно бреме за тях. И те ставките, които плащат, наистина са ниски, но фирмите пък трябва да правят повече на брой данъчни и осигурителни вноски. И докато има анализи, че в страните от Организацията за икономическо и сътрудничество и развитие, т.е. развитите икономики в света, времето за изпълнение на задълженията към хазната е средно 176 часа годишно. У нас за същото отиват 454 часа на фирмите. Така че това е добра посока за да се подобри климата в общините, но според мен другото е по-важно. И ето ще ви дам такъв пример. Всъщност доцент Ченгелова започна в тази посока, но после отидохте разговора в по-друга посока. В България, например, за да вкараш строеж в експлоатация, си е едно чисто ходене по мъките. Минават се през цели 21 инстанции, докато средно в развитите държави инстанциите са 14. Могат да се дадат много такива примери. Администрацията, квалификацията на персонала, отношението към хората, това са също много важни неща и на общинско, и на регионално, и на национално равнище. Да. Добре, господин Ченгелова, вие също, слушайки тези конкретни неща, вероятно така си давате сметка как пък бизнесът би могъл да партнира или каква част от тия проблеми той може да реши. Ами бизнесът обикновено е инициативен. Той самата му като същност е той предприемчиви хора, които винаги нещо ново и креативно измислят. Те обикновено, естествено, че гледат икономически интерес, което е добре за общината, защото общината може чрез бизнеса да намери свой добър партньор. Ако има повече разговори с бизнеса, може да се стигне до оптимизиране на всички тези процеси по административното обслужване. Много често в такива срещи хората директно си казват кои процедури могат да се укрупнят, да се обединят, така че да не се налага да се ходи 10 пъти на едно място, а с едно отиване да се направи. Аз силно вярвам, че 2013 все пак ще има някакви конкретни стъпки по отношение на електронното правителство и все повече услуги да могат да се извършват по електронен път. Това е едно много силно послание на бизнеса. А вашите фирми, какви, освен данъците, за които говори Красимир, да. Какво им тежи най-много от общинска гледна точка като тежест
данък, такса или нещо такова? Те обикновено се оплакват от това, че в добавка към централните данъци, републиканските, общините някъде си позволяват доста своеволни, по думите на някои работодатели, такси. Казват всеки месец, ни засипват с нови такси, нови глоби, нови данъци. Тук такс. Господин Цанков се... Такса смет съм чувал, че е голям проблем. Усмихва, обаче действително се оказва, юни месец, примерно Столична община, анонсира 48 нови местни такси. Като ги четеш за всякакви дребни наглед услуги, там 16 лева, там 28 лева, те не са много, обаче за бизнеса това е една нова лампа, нов данък, нова такса. Ново, ново. И в тяхното съзнание това вече е бреме. И вие знаете, че ние много упорито работим 3-4 години вече за ограничаване и превенция на сивата икономика. И обикновено това е един от първите аргументи на работодателите. Работят на сиво, защото иначе административното обслужване ни затруднява прекалено такси, много. Такси общински или държавни, не знам какви точно. Разбира се, трябва да има някакви такси, администрацията все пак трябва да може да функционира. Въпросът е в какъв размер са те и да бъдат приемливи. Редовно обсъждаме с бизнеса всичко, което правим в тази посока. Те от коя такса ваша най-много се оплаква? Най-тежкият проблем, това е такса смет. Като размер? Като размер, той е приблизително 50% от цялата данъчна тежест. Ние събираме... А вие ли 4... определяте таксата смет? Пак в рамки ние определяме. На база на какво? На данъчна оценка, примерно? Това е единият подход, на база на данъчна оценка. И когато има много инвеститори с нови предприятия, всички са на много висока балансова стойност, висока данъчна оценка, съответно много висока такса смет. Ние ми от фирми... порядъка на, как... на колко? На хиляди? На малка фирма плаща между 5 и 10 хиляди лева на година. Големи фирми имаме по 100 хиляди лева на година. 100 хиляди лева на година такса смет. Да. Съжаление, това е тежък проблем, който до някъде не зависи от нас. Ние сме просто посредник между сметосъбирането. Тоест, ние само събирате тази такса. Ние само събираме и почти 99% се разплащаме с тях. А вие ли избирате тази фирма? Да, това се избира с фирми обществени поръчки, които се правят регулярно. Всяка община решава. Не можете да изберете по-ниска оферта, смисъл. Щом е толкова висока тази такса, да може някой, който даде по-малко. Странно или не, обикновено има само по един участник. Е, това е другия проблем. То няма на практика конкуренция. Има един участник, който е един вид монополист по отношение на цената. А ето и сега, нали, казва се, че данъците и местните такси са един от основните източници за формиране на общинските бюджети. Аз винаги съм си мислила, а няма ли други начини общината да има собствени предприятия или пък по някакъв начин така да стимулира бизнеса, че той да е мотивиран да регистрира фирмите си на общината, на територията на общината и обратно да връща повече данъци. Знам, че и това е проблем. Фирми, които си плащат данъците в други общини и се оказва също проблем в отношенията с общината. Печеливша фирма плаща другаде. Много са начините, по които може да бъдат привлекани. Най-тежката процедура, която срещат фирмите, това са процедурите за смяна на предназначението на земя и разрешителни за строеж. Да. Тази процедура може да стигне и една година. Съжаление, това е минималният срок. Да. И много високи разходи. Това, което ние успяхме да направим, там, където са нашите индустриални зони, Общинския съвет на община Марица гласува урбанизирани територии. Тоест, ние създаваме нови села. Нови села. Те са виртуални села, тъй като там няма нищо. Да, да. И когато... Но не са пътьомкински, нали, като тия, дето са покрай пътя картолени декори. Това са така виртуални села, да. Които когато инвеститор иска да строи, в рамките на два дена може да изкара строително разрешение и да почне да строи. Много... Ето той намерил решението, извинете, че е прекъснах. Когато се търси, да, ето има със сигурност се намира. Да. Мисля, че вървим към края и затова искам да чуем и Красимир Лаков с последно мнение или въпрос. Аз просто исках да запитам господин заместник кмета, дали ако се увеличи, ако се върви към още по-голяма самостоятелност на общините, проблема с бизнес климата би си подобрил. Това, между другото, е добър финален въпрос и за двамата. Слушаме. Определено. Определено.
трябва да има свобода, който знае какво да направи, да го направи. Но пък другите, които не знаят какво да направят... Държавата ще им помогне. Държавата, това сме ние. Тоест ние пак с нашите данъци ще помогнем на тези, които не могат да се справят сами. Наистина има колеги в други общини, които им е много тежко. Там държавата може да помогне, а на такива като нас просто да даде свобода да се развиваме. Да, да не ви, най-добре ще ви помогне, като не ви пречи. Да. То не ни ограничава. Да. Категорично съм съгласна с една такава теза. Действително, когато се види, че една община има висок потенциал, местни инициативни хора, висока креативност, трябва да й се дава максимална свобода. А там, където се вижда, че общината има нужда от допълнително стимулиране, от финансиране, включително от идеи, дори съюзяване с други общини, форма, която малко се използва в България, там трябва да се помага. И тогава може да се изпълни третия приоритет за интегрирано регионално развитие и цялата тази идея за изравняване на разликите в регионалното развитие и достигане на една красива цел – България да стане благоприятно място за живеене с всички текстри. Благодаря, това беше прекрасен финал. Доцент Ченгелова и Стефан Цънков, заместник кмет на община Марица, бяха наши гости в това издание на Видимо и невидимо, в което говорихме за това как може да се подобри бизнес климата в общините. Разбира се, само едни първоначални груби идеи, които всеки кмет ще интерпретира и осъществи по свой начин. А сега към края на предаването, редовната ни рубрика «Икономиката в един урок». Темата днес е «Що е икономическа свобода?» обяснява Мат Митчел, изследовател в университета Джордж Мейсън, според когото социалните придобивки са създадени именно благодарение на икономическата свобода. Здравейте, аз съм Мат Митчел, научен сътрудник в отдел пазари на университет Джордж Мейсън и ще говоря днес за икономическата свобода. Когато се огледаш около себе си и от поглед на социолог ще откриеш, че има голямо несъответствие в човешкото състояние. Бих представил най-значимия фактор за мен – икономическата свобода. Това означава, че гражданите имат възможност да стъпят на пазар напълно свободно. Те не са длъжни да плащат за това или да бъдат част от определена политическа партия. Можеш да стартираш свободно бизнес, независимо кой си. Просто трябва да имаш идея как да увеличиш капитала си, след това стартираш. Второ, доброволен обмен чрез координация с пазара, а не чрез планиране. Икономическата свобода определя избора и решението като индивидуални. Друг важен принцип на икономическата свобода е частната собственост и защитата на нея и личността от всякакви нарушения. Моята собственост е свещена, моята персона е неприкосновена и важно е всъщност, че правителството съществува и играе важна роля като защита на човешките права и свободи и сигурност за тяхната цялост. Ние всъщност разбираме, че удоволствието от тези принципи създава огромна разлика в условията за живот по целия свят. Нека да вземем Корейския полуостров. Корейците от юга и тези от севера са обединени в климатичен, исторически и географски аспект, в култура, език, природни и минерални ресурси, дори и генетично, но институциите им се различават значително. Северните корейци предпочитат икономиката с ограничения, докато южните корейци предпочитат свободата. Така че това е причина за повечето различия по света. Ако погледнем към несъответствието от трудови възнаграждения в момента на разделението, ще установим, че такова не е имало. Те са били почти еднакви. Северът е имал леко предимство с по-развита индустриализация и дълбоководно пристанище от страна с Япония. Поглеждаме сега, 50-60 години по-късно и виждаме, че сега Южна Корея е 16 пъти по-многочислена в сравнение с Северна. Подобни феномени можем да срещнем по целия свят. Можем да преселим работник от Латинска Америка в Съединените щати и ще видим, че дори с еднаква история и култура може да печели 10, 11, 12 пъти повече. Кое всъщност е позволило на Южна Корея да се справи по-добре от Северна? Аз бих приел като най-определящ фактор икономическата свобода. Ако погледнем към страните, които са икономически свободни, ще видим, че те не само имат по-висок доход, те имат по-високо потребление, по-високи темпове на икономически растеж, по-висока степен на удовлетвореност, по-дълга продължителност на живота, по-ниска заболеваемост, по-ниски нива на детска смъртност и по-ниски нива на корупция. Така че ако погледнем върху спектъра от показатели, важни за човечеството, ще установим, че икономическата свобода е пряко свързана с тях. Тя не е в корелация само с думата богатство.
Много хора и предимно младите искат да направят света по-добро място, с по-добри условия за развитие и живот. Е, аз мисля, че инструментът за да се постигне това е икономическата свобода. Видимо и невидимо, днес завършва се една английска пословица, която аз поне не знам да има български аналог. Дай на човек риба и ще го нахрани за един ден, научи го да лови риба и ще си го нахранил за цял живот. С вас беше Калин Манолов, приятна вечер и успешна седмица. Останете с България.